Здравейте! Казвам се Силвия Пешевска и съм начален учител. Искам да споделя с вас, че случайно попаднах на сайта на образование на бъдещето и бях възхитена от това, което предлагат като обучения за ученици от начален етап. Всичко, което би им било в полза, те го предлагат по много интересен и увлекателен начин. Аз също бях заинтригувана и дори като учител самата аз реших, че мога да помогна на своите ученици да научат таблицата за умножение по един интересен начин. Затова се включих с удоволствие в курсът да научим таблицата за 4 дни. Прекрасно предложено, много достъпно за деца и се надявам също да бъда и аз полезна на моите ученици с помощта на образование на бъдещето. Много благодаря!